това видео ще разгледаме обстойно новия Shimano Stradic FM от 2023 година и ще го сравним в детайли с старият модел Stradic FL от 2019 година. Ударете по един лайк и да започваме. Здравейте, приятели, аз съм Ванко, а вие сте на вълните на канала Fishing Zone Reviews, изцяло посветен на риболовните такъми. Ако сте фенове на по-изтънчения риболов и смятате, че детайлите са важен фактор в нашото хоби, ви съветвам да се абонирате от бутона subscribe или абониране долу вдясно, а от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известия, за да е сигурно, че когато качим ново видео, то ще достигне своевременно до вас. Както знаем, Stradic е най-популярният модел на най-популярната марка за риболовни макари Shimano. През годините Stradic се доказа като един малко скучен модел. Скучен, защото е просто един работен кон, широко разпространен, на много добра цена и върши много добра работа. Моделът Stradic FL от 2019 година се доказа като върха на линията Stradic. Достъпна цена, красив, надежден, не виждам какво повече може да се иска от него. И въпреки това от Shimano твърдят, че при новия Stradic FM от 2023 година има подобрения. Доколко е възможно да се подобри тази машинка, ще разберем в днешното видео. А за да го разберем, освен че ще разгледам външно двете макари, ще ги отворя и ще ги разгледаме детайлно отвътре. Stradicът FM, който ще разгледам днес, е размер 2500S. Това означава 2500 с плитка шпула. А Stradicът от 2019 година, с който ще го сравня, е размер C3000. Това реално е същия размер като 2500, само шпулата е малко по-дълбока, дръжката е малко по-дълга и е Т-образна. Тоест това си е размер 2500. При Shimano размер C3000 е същия като 2500. Тоест сравняваме абсолютно еднакви размери макари, само шпулите са различни и дръжките. И като стана дума за шпулите, веднага първият въпрос, който изниква, е дали са съвместими. Да, съвместими са. Шпулата от новия Stradic става на стария и обратно. Дръжките също са взаимозаменяеми. Шпулите са с различни нарези и горния ръб е малко по-различен. Нека сега да видим какво казват от Shimano за новите X3 от по-високите класове, които са вкарани при новия Stradic. Infinity Drive. Това е технология, при която е намалено триенето между пиньона и оста на шпулата, която минава през него. В двете части има втулки от специален материал с намалено триене, за да не се трие оста по целия пиньон. По този начин, освен че се намалява износването при триенето, се намалява и съпротивлението, където се повишава и мощността. Тоест по-леко въртене с повече мощност и по-малко износване. Поне на теория е така. DuraCross. Това е технология, свързана с шайбите на аванса, материала им, разположение на влакна и така нататък, която според Shimano подобрява работата на аванса. Това лично на мен не ми изглежда нещо кой знае какво, аванса си работи достатъчно добре и при стария модел. Anti-Twist Fin. Това е перцето под ролката на бигела, което вече знаем от Stella и Vanquish и което спомага за нямането на бради. При Vanquish и Stella осцилацията е много бавна, шпулата се движи адски бавно нагоре-надолу, влакното се нарежда успоредно и това създава предпоставка за бради. И предполагам това е причината за въвеждането на този Anti-Twist Fin. При Stradic обаче са запазили осцилацията от стария модел, не е бавна. Бърза си е като при стария модел, със същата скорост шпулата се движи нагоре-надолу и въпреки това са сложили въпросния Anti-Twist Fin. Аз лично имам и новия Vanquish, вече имам доста риболови с него, имам една направена брада във ветровито време. Когато намотките са успоредни, е много по-лесно някоя намотка да изкочи и да се образува хлабава и след това при последващото замятане да стане брада. Когато влакното се намотава на кръст, всяка следваща намотка затиска предишните и образуването на бради и хлабави намотки е по-малко вероятно. И въпреки това не е изключено. И последната технология, на която си заслужава да обърнем внимание, е Infinity X-Cross. Това вече е доста сериозна разлика и тя е свързана с по-голяма предавка, по-голяма корона с по-големи зъби. Съответно казва, че са променени и формата на зъбите на короната и на пиньона за по-добро сцепление и по-голяма контактна повърхност между тях. Какво представлява това и каква точно е разликата, ще я разберем, когато отворим макарата. Затова задължително гледайте видеото до самия му край. Въртенето на макарата си е страхотно, перфектно, както при всяко едно ново Shimano от този клас. Сега започваме да намираме разлики, коя върти малко по-леко, малко по-трудно, според мен е едно излишно влизане във филми. А сега ще преминем към следващата част на видеото, ще отворя Stradic FM, ще го разгледам обстойно отвътре и ще го сравня с Stradic FL
от 2019 година. И така, нека сега да разгледаме по-детално и устойно двата страдика, които привидно на пръв поглед изглеждат еднакви, а всъщност имат доста разлики. За да не ви губя времето и това видео да се проточва излишно, аз ще сравня детайлно абсолютно всичко, а ще коментираме само разликите между двете. Дръжките са еднакви, тази на C3000 е стелобразен, но пие малко по-дълга заради размера. Да видим сега какво се случва под нова. Абсолютно същата работа, както при Stradic FL, една втулка и един лагер. Втулката, разбира се, е много желателно да бъде сменена с лагерче. Замяната на втулките с лагери в ръкохватката, нокчето е най-важният тунинг, който може да се направи при повечето макари. Колкото и на пръв поглед да изглежда не чак толкова важно, защото това е просто дръжката, тук е мястото, където се получава най-голямо износване, когато има втулка. По шпулите се виждат разлики, дори с просто око. Драг регулаторите са леко различни, а според Shimano разлики има и в меките авансови шайби. Дали само при карбоновете или при кечетата, които са при размер 2500, не мога да кажа. Горният тръп на шпулите е различен, при новия Stradic е по-малък, тук има по-голям ъгъл, съответно и шпулата на новия Stradic идва една идея по-къса заради този ръб. Може би заради скучния сив цвят макарите изглеждат абсолютно еднакви, а после където и да погледнем виждаме разни малки разлики. Продължаваме с подшпулните възли, които изглеждат еднакви. Подложните шайби са еднакви, винта, който държи подшпулния възел също е еднакъв. Тук има втулка, която след това ще заменя с лагерче. Не е толкова важна тази замяна, но все пак винаги лагера е по-добра втулка. Така, тук виждаме, че винта на ротора е черен, същото уплътнение и тези фланци са същите. В крайна сметка те не могат да сменят абсолютно всички детайли по макарата, все нещо трябва да остане същото. Тук гайката виждаме, че светла тук е черна. Може би материал е различен, не знам. Втулката на този Stradic е сменена с лагерче, при което е махнато и едно гумено плътнение, което би трябвало да е имало. По-различна е, няма да може да ги сравним сега. Тук гумено плътнение отгоре липсва, има само странично. Има някаква малка разлика, несъществена. Нека сега да разгледаме роторите. Изглеждат много близки, но всъщност има някакви разлики. Ето вижте тук как е леко заобрано, тук има дори много да си приличат, все пак те са различни, не са абсолютно еднакви. Дали е подобрен новия ротор, не мога да кажа, но е различен. Това, което мога да направя, да ги измеря. Ротора на стария Stradic 48 грама. Ротора на новия Stradic FM 52 грама. Значи дори малко по-тежък. 49 грама, 48 грама, 52 грама. Шпулите сега да ги премеря няма да бъде много обективно. Първо защото едната е 2500, другата е C3000, другата има влакно, така че няма да ги меря. Ще премеря бодитата на макарите без ротора и без шпулата и без дръжките, които при размер C3000 2500 трябва да са еднакви. Стария Stradic 94 грама, новия 96 грама. Новият е една идея по-тежък, което би следвало и да е до някъде нормално заради по-голямата предавка, която обещават от Shimano, която те първа ще разгледаме. Export-Tec системата против навлизане на вода изглежда еднаква, но телата на макарите определено са различни. Виждате новия Stradic тук колко по-дебело е, широко, има си сериозни разлики, които веднага, щом се гледа човек, се виждат. Просто телата са съвсем различни. И това е нормално, предвид, че механизма вътре според Shimano е различен, сега ще видим дали е така. Да се върне малко на роторите. Основната разлика, която се вижда и която Shimano е споменат като екстра, е така наречения Anti-Twist Fin, перце против усукване. Ето го тук, т.е. сменяемо, може да се сваля и да се слага друго в зависимост от влакната, с които работим. При стария Stradic няма такова нещо, просто за пропадането на влакното се грижи самата форма тук на раменцето. Ето го виждате, това ръбче. Докато тук е с перце, което се сваля и се сменя.
Това перце беше въведено при стелата, след това беше имплементирано при Vanquish. Това е новия Vanquish, който аз притежавам и с който лова от известно време. Като за стелата сега се чува доста мнения за бради. И това е заради новата осцилация, бавна осцилация с успоредно нареждане на влакното. Ето тук на Vanquish също виждате как намотките са много успоредни. И това е заради много бавната осцилация, много бавното движение на шпулата нагоре-надолу, което е постигнато с друг микромодул, с още едно паразитно колелце. На първо четене при новия Stradix това не е така, осцилацията му е същата като при стария. Виждате тук шпулата колко бавно се движи напред-назад. Въпреки това с този Vanquish имам само една направена брада, духаше силен вятър, това е от около 15-20 риболова до момента. Не знам дали е заради това или просто съвпадение, но има оплаквания от колеги, които имат бради с новата стела и новия Vanquish заради това намотаване. Този проблем, слава богу, при Stradix няма как да го има, защото шпулата се движи нормално напред-назад, не по-бавно и осцилацията е по-бърза. Въпреки това и тук е имплементиран този анти-твист фин. Перце против усукване. Реално това не би трябвало да има значение за усукването, буквално за усукване, по-скоро да не пропада влакното надолу и да не се омотава около долната част на шпулата. Ролките на бигела сега няма да ги разглеждам, но са еднакви. Ролките на бигела сега няма да ви ги показвам и да ги разглеждам, но са абсолютно еднакви. Има си разлики в роторите, отворите тук са различни. Махаме X-Protect защитата. Стоп лагера изглежда абсолютно еднакъв. Всеки, който отваря такъв Stradix, знае, че трябва много да се внимава при свалянето на стоп лагерите, да не се свърчат пружинките, защото следва китайско мъчение. При свалянето му е добре, макар да се обърне и така наопаки, внимателно, защото ако е тази ламаринка изпадне, падат и пружинките, и цилиндърчетата и става много зле. Ето го стоп лагера. На новия Stradix, сега ще сваля и на стария, абсолютно еднакви са. Обръщам надолу, свалям внимателно гуменото уплътнение. Има си го и при новия, разбира се. Тук пиньона и лагера на пиньона се държат от пластмасови фланци, за разлика от по-високия клас, където фланецът е метален. Той може да се смени, но според мен това изобщо не е важно. Пластмасовия си върши достатъчно добра работа. Сваляме задните капачета и продължавам да разглавям телата, за да достигна до най-важното в тях механизми. Тук сега идва първата разлика. При стария Stradix има 4 винта, 3 са от едната страна, един от другата. 3 са с нормална резба и влизат в металната част, на която е крачето, и един е самонарезан отзад. При новия Stradix и 4-те винта са от страната на капачето и се навиват в металната част, което го пишеме плюс. 4 винта на резба. Това е като цяло един от плюсовете на модела Stradix спрямо от Tegra, а дори спрямо Vanford, че има метална част на корпуса и винтовете са с нормална резба. Също както на Twin Power. Ето го тук самонарезния винт, който от другата страна, и така момента на истината дойде. И да, първото нещо, което се вижда е, че короната на Stradix FM, на новия Stradix, е с по-голям диаметър от тази на стария FL. На стария е 30 мм, а на новия е 32 мм. Тук ми се струва, че има разлика в лагерите на короната. Този на новия Stradix ми изглежда по-малък, така че ще ги сваля и тях. Външния лагер на короната. Лагера е по-малък и с по-малки съчми. Старият е 7 на 13 на 4, новият е 8 на 12 на 3,5. Това го отбелязваме като минус на новия модел, няма как. Различни са тези две половинки на корпуса, на стария и на новия Stradix, но и двете са метални. Също както при стария, тялото на Stradix е от една метална част, която е с крачето, и другата част, която седи механизма, е пластмасова. Или CI4+, както там му викат. Но тя е такава и при Twin Power, и при Vanquish, така че не е чак такава болка за умиране.
Винтовете се навиват в металната част. Да свалим сега короните. Ето ги двете корони. Освен, че тази на Stradic FM е 32 мм срещу 30 на FL, е и с по-големи зъби, с по-голяма контактна площ, което си е сериозен плюс. Изобщо короната си е като на по-скъпите модели, просто материал е различен. Това е и екстрата Infinity Extra Cross, която и според мен е най-съществената разлика. Стария Stradic уж бил за обслужване. Според мен изобщо не е за обслужване, ама ще го обслужа, че съм обещал. Този Stradic, както казах вече, е тунингован, сменени са му всички втулки с лагерчета. Да отворим и новия тук на другата хартийка, да не объркам някаква част. Направляващата е малко по-различна. Изобщо механизмите вътре са си различни, каквото си говорим, и станена е в горния край. Така. Свалим пиньона. Сега ще сравним двата пиньона заедно с лагерите им. Осите изглеждат еднакви, дори материал изглежда еднакъв, диаметър им е еднакъв, вероятно са еднакви. Безконечника на две втулки, които ще смена с лагери, така и при тук е различно накрая. Ето каква втулка има по-особена в задната част на безконечника, доста по-голяма. В уста на паразитните колелца има една пружинка. Добре, че я видях. Ето е тук. Уста на микромодула има една пружинка, която явно обира някакъв луфт. И ето е вътрешната втулка, тънката и част влиза в корпуса, но и по-дебелата част ляга в едно легло, така че като се сложи лагерче ще стане. То просто ще легне в леглото на по-дебелата част. Тоест разликата при вътрешния лагер на безконечника е, че леглото му не е цяло. Не е завършено от край до край. Има нещо като цепка тук, а продължава и навътре с по-малък диаметър и втулката е с специфична форма, така че да влезе отвътре, но според мен няма да е никакъв проблем слагането на лагерче в не цялото легло. И сега ще сложа на този Stradic да видим какво ще се получи. И цялостно пиньона на новия Stradic е малко по-дълъг, работната му част е по-голяма, по-дълга, с по-различни зъби, съвсем нормално и обяснимо предвид, че предавката е различна. Тази половинка на корпуса също си е съвсем различна, нормално да е различна, предвид, че механизма е различен. И забравях да спомена, че микромодула при новия Stradic е абсолютно същия като при стария. Тази пластинка, която държи безконечника, за разлика от при стария, тук има една издатинка, която ще държи и направляващата. Да не излиза, т.е. направляващата трябва да се вкара преди това. При новия Stradic заради някои от тези малки промени обслужването ще бъде малко по-сложно и по-трудно. Трябва да се монтира микромодула, безконечника, направляващата, оста и всичко и чак тогава да бъде затворено отзад. Като през цялото време трябва да се внимава тук пружинката да не изпадне и вече чак като сложим фланеца, който държи лагера на пиньона, пружинката вече не може да изпадне. И щях да забравя да разгледам аванса отвътре. Така иначе в момента няма как да го сравня директно с този на стария Stradic, защото той е C3000 и шайбите вътре са карбонови. Отделно този е модел 2500S, плитка шпула, т.е. е с една единствена по-голяма шайба. И така, приятели, сега ще събера двете макари, старата ще обслужа, на новата ще разнеса с маската, ще сменя втулките, където трябва с лагери, ще ги сглобя и след това ще ги обсъдим. Задължително станете с мен до края, защото ще се опитам да систематизирам всичко, да го кажа с няколко думи и да стане ясно заслужава ли си новия Stradic и при какви случаи. И така, нека сега да обобщим и да систематизираме това, което видяхме след дисекцията на макарите и накрая да заключим заслужава ли си новия Stradic FM от 2023 година и в какви случаи. Въпреки че двете макари изглеждат привидно абсолютно еднакви, може би заради скучния си цвят, се оказа, че между тях има много разлики. С изключение на шпулите и дръжките, които се оказаха взаимозаменяеми, почти всички други части са различни и не могат да бъдат заменени. И въпреки това привидно макарите наистина изглеждат еднакви. След това при внимателно вглеждане виждаме разлики абсолютно навсякъде. И корпусът е различен, и роторите са различни, и капачетата са различни, а дори шпулите са различни, въпреки че са взаимозаменяеми. Шпулата на новия Stradic има по-леко скосен ръб отгоре, за разлика от тази на стария, и въпреки тези разлики са заменяеми.
което прави чест на Shimano, че се остави възможността на всички, които ще си купят новия модел, да могат да си ползват шпулите от стария. Като разгледаме спецификациите на двата страдика в размер 2500S, виждаме, че имат еднакъв драг 4 кг, тежат еднакво по 220 грама, 6 плюс 1 лагера, но предавателното число е различно. Стария страдик е с предавателно число 5,3 и обира 78 см при един оборот на дръжката, докато страдик FM от 2023 година с предавателно число 5,1 и обира 75 см при един оборот на дръжката. Това, разбира се, не е плюс или минус, просто го отчитам като разлика. Друго важно нещо, което видяхме, е, че при новия страдик, за разлика от Stella и Vanquish, не е имплементирана бавната осцилация. Микромодула на новия страдик е абсолютно същия като този на стария и осцилацията им е еднаква. С прости думи, постъпателното движение на шпулата при въртене е едно и също. Тоест, когато въртиме, шпулата се движи с еднаква скорост нагоре и надолу и влакното се нарежда по еднакъв начин. Виждате при Vanquish колко бавно се движи шпулата нагоре и надолу. По този начин се получава едно успоредно намотаване на влакното, по-красиви намотки, които предполагат и по-далечен кастинг, но предполагат и повече бради. И от новите Stella и Vanquish вече има оплаквания от бради. Аз притежавам нови Vanquish от известно време, имам 10 на 15, може би 20 риболова и имах една много сериозна брада. Наистина беше ветровито, но все пак се случи. Това се получава, защото при успоредното намотаване е много по-лесно да се получи хлабава намотка и съответно брада. И като стана дума за новия Vanquish от 2023 година, също му правих подробно видеоревю в този канал и го сравних с модела от 2019 година. Ако не сте го гледали, задължително го вижте от подсказката горе вдясно. Основната и най-съществена разлика, която следва да бъде взимана под внимание, е различната предавка. Това е екстрата, която Shimano наричат Infinity X-Cross. Какво означава по-голямата предавка? По-голяма корона при новия страдик е 32 мм срещу 30 при стария. Зъбите са по-големи, с по-голяма дължина и по-голяма контактна площ. Съответно и зъбите на пиньона са различни, работната му част е по-дълга и цялостно пиньон е малко по-дълъг и тази предавка предполага един по-голям ресурс на макарата. Това е и основното и съществено нещо, което го отличава от стария. Другите разлики са по-дребни и по-пренебрежими. И така сега достигаме до заключението на днешното видео. Заслужава ли си новия страдик пред стария и кога? Ако вече имате стария страдик от 2019 година, страдик FL, ползвате си го и сте доволни от него, според мен не си заслужава да го сменяте в този момент с новия. Особено ако не го товарите много и не го ползвате с примамки с по-високо съпротивление, реално ресурса на неговата предавка си е достатъчен. Има и един друг момент. Разглеждайки макарите тук на масата, обсъждайки ги конструктивно, ние виждаме плюсови и минуси, но все пак една макара се доказва във времето. Не е невъзможно, въпреки че всичко изглежда много добре, във времето да се окаже, че някой възел прави проблем. В такива случаи при машинките бол. Ако можеш всичко да се прецени само с едно преглеждане и разглеждане, ще да е много просто. Същото е и при всички други устройства и механизми, при колите, ако щете, нещо изглежда много добре, оказва се, че във времето прави някакви проблеми. Надявам се, разбира се, че при страдик няма да е така, но все пак, ако имате стария модел и се чуете да го смените с новия, може би е добра идея да изчакате по-дълго време да се докаже новия модел и тогава да го направите. Ако пък не притежавате стария модел и просто се чуете дали да не си вземете нова макара, новия страдик, то тогава според мен си заслужава. Това определено е моделът, който предлага най-добро съотношение цена-качество. Не само при Shimano, а изцяло. Страдик е златната среда, при която имаме много добро качество на все още добра цена. Оттам нагоре вече при по-скъпите модели, разбира се, получаваме повече качество, но то не е пропорционално на цената. Цената расте повече от качеството. Надолу пък обратно. Цената намалява, но качеството намалява още по-прогресивно. Страдик е оптималното. Това беше от мен, приятели. Надявам се видеото да ви е било полезно, да ви е помогнало да вземете необходимите решения. Ако имате идеи за бъдещи ревюта в канала, напишете ги долу в коментарите. Бъдете здрави и до скоро!